интелект в света. Антония Яворова разказва. Още в първи клас Рени Паскалева започва да ходи на различни състезания по математика. Днес тя е най-младият български участник в една от най-престижните конференции за изкуствен интелект в света. Да изработиш нещо ново, не съществуващо до сега, изисква много време. Освен, че трябва да се предложи някаква идея, ние трябва да се обосновем, че тази идея работи и работи по-добре от всички предишни идеи, които са измислили в тази посока. Българският институт за компютърни науки Инсайт към Софийския университет прави исторически пробив с публикацията на 16 статии, свързани с изкуствения интелект. И това се случва за първи път в историята на България от 40 плюс години вече. Инсайт е един вид продължение на математическите гимназии на България. Традициите, които са изградени тук последните 50 години в олимпиадите, в състезанията, в преподаването по точните науки. И Рени е едно от тези много талантливи деца. Освен, че се занимава с научна дейност, Рени се явява на най-престижните състезания и олимпиади по математика, където печели редица медали. Тя съвместяваше работата по този проект с абсолютното учене, защото при нас ученето не е лесно. Всички колеги искаме да изградим личности, които са пробивни и успешни. Рени е категорична, че иска да се развива в сферата на технологиите, които да са в полза на хората. За BTV новините Антония Яворова.